Маги, това е моят четвърти влог, където ще говорим за надутите. Така, хората имат собствено мнение. Някои се правят на важни в училище, за да си изградят самочувствие и да накарат другите да не се закачат с тях. Те обиждат, викат, бия се, но без значение. Тези хора правят това поради определени причини. Искат да си намерят приятели или нещо такова. Лично аз много се нервирам, когато някой ми вика. И съм много отмъстителна. Древя ми за мнението на другите. В принцип, повечето хора не харесват факта, че ги пренебрегват. Това за тях е едно от най-големите наказания. Но аз не съм много по тях. Не харесвам хората, които се мислят за по-важни от другите. Въпреки че аз съм една от тези, които се правят на надути в училище, аз в принцип не се правя на надута. Аз имам самочувствие и защитавам себе си по един странен начин, който действа. В принцип някои хора ме наричат клюкарка, защото когато говоря с някой, в смисъл когато се скарам с някой и той ми е казвал разни неща, или аз съм си говорила нещо с него, когато говоря с него, той после, когато се скараме, казва на някой да го защити. И му казва неща, които съм говорила за него, които не са вярни. Примерно аз съм казала, че че не ми харесва, а тя казва, че съм казала, че е грозен, да. А тя казва, че аз съм казала, че е грозен. И оттам нататък почва спора. И тя ми изопачава думите, извърта ги и аз много се дразня за това. Обаче заради това извъртане на думите се получават едни огромни спорове. Това не е хубаво. Наричат ме клюкарка поради простата причина, че аз казвам това, което сме си говорили, за да мога да се защитя от нейните лъжи. Да, това изобщо не е клюкарене. Аз се защитавам. Плюс това, преди всички ми казаха, че имам голямо самочувствие, че съм надута и тем подобни неща, и то защото като някой ме обиди, аз не си мълча. Мога и аз да му отвърна, мога после да бъда наказана, ама изобщо не ме интересува. Без значение, в крайна сметка в момента важните сте вие. Тръгнахме да говорим за надутите. Да. Тези хора са наистина егоцентрични, мислят само за себе си. Да кажем, че когато почнеш да ги обягваш, те веднага почват да ти се сърдят или нещо такова. Но аз лично не обичам споровете. Аз не мога да се карам с приятелка т.е. повече от един ден. Но с най-добрата ми приятелка Ралица наистина се скарахме сериозно. Не мога да повярвам, че вече сме се скарани в 1 или 2 месеца. Много искам отново да се приятеля с нея, наистина. Тя е едно от нещата, без които не мога да живея. Но в крайна сметка едва ли ще стане приятелка отново. И то точно поради един такъв спор за извъртане на думите. Но без значение. Сега вижте следния коментар. Вие ми се скара една пикла, още сме скарани. И аз си казах, виж сега, наистина спри да ме тормози, защото знам къде живееш и ще доведа целия клас, защото всички са ти набрали. Тъй като тя преди учиш в нашата даскало и абсолютно всички я мразят. Така. И тя ми казваше, помниш ли, какво си, помниш ли, що си? И аз си казвам, много ми дреме. И тя ми казва, аз не ти ги казвам тези неща, нали, защото си говорихме за разни обиди. И тя ми помоли, и тя ми каза, ах, моля ти се, ще ми простиш ли, извиняй, това беше отказах, че ще ходя от тях да я пребивам. И тя ми казва, че аз нали казах, че няма да я простя, и тя ми вика, ти защо нямаш сърце, твоето сърце е било от камък, защо ти обичаш да обиждаш всички. И тя ми казва, без никой да ти е направил нищо, прости ми, ако съм те обидила или наранила, много съжалявам, прости ми, ти си хубаво момиче, ма и там ли си, извиняй за всичко. И аз нали, защото ви казах, че не я вярвам
не се занимавам с нея и тя почна да ми казва, не, наистина го мисля, ще ми простиш ли? Май ги прости ми за това, когато съм те обиждала, ти си ми най-добрата приятелка, там ли си? И това всичко беше във Фейсбук, мога да пратя хронология. Нали, аз реших да й прости, защото постоянно ми досаждаше и тя на следващия ден пак почна да ме обижда и вече... Мърлите са си мърли. Там това беше от мен. Чао! Съм да запомниш така и че при такива хора има два варианта. Избегнете ги или ги накарайте да се страхуват от вас за цял живот. Добре, това беше от мен. Наистина. Чао! Ей, това е готина песен. Сега да чуете!